Здравейте, прекрасни! Днес ще отваряме пратки от Shein. Та направо да започваме. Честно да ви кажа, поръчала съм ги толкова отдавна, че почти съм забравила какво съм си поръчала. Защото мъжът ми си беше в България и те пристигаха, но аз нямах изобщо време да ги отворя. Като сега ги отворих и извадих някои неща, които бяха за него, някакви инструменти и подобни неща. Някои от нещата също така искам да кажа, че са за дъщеря ми за рождения ти ден. Взела съм и балони, свещи и такива подобни неща. Но повечето са дрехи, летни дрехи и имам и няколко блузи за из вкъщи. Ще започна, мисля, че тук имам един бански, току-що го видях. Да, надявам се да ми става. Много бански си поръчах тази година и мисля този да бъде последен. Отгоре пак ще оставям някъде тук нещата в Shein, колко струват, защото наистина вече просто не си спомням. Та ето го банския, какъв е обикновен, не е нещо особено. И гащичките, нали, банския сега няма да го пробвам, но ето това. Изглежда ми малко малък, но се надявам да ми стане. Продължаваме нататък. Защо хванах първо тази чанта, не знам. Тук имаме един потник. Няма да видим. Късичък изглеждаше ми на снимките малко по-дълъг. Ето го, потника. Сега ще го облека и ще видим как ми стои. Иска ми се да го съчетая с нещо, но не знам с какво, защото съм с клин, с домашни дрехи. Мисля, че имаше някаква пола тук. Да, ето тази поличка, ще ги съчетая двете. Защото си ги поръчах специално да ги съчетая по този начин. Това е дънкова, всъщност са къси гащи, но отпреди и като поличка. Още в предното видео казах, че отскоро си поръчвам всички поли да са с къси гащи отдолу, защото е много по-удобно. И дори да клекнеш, да си оправиш обувката, да се наведеш за нещо е много по-удобно. Ето я полата. Разтегателна е, не е само, нали, някакви твърди дънки. Сега ще ги облека и двете, за да видим как стои. Надявам се да е добре. Това е полата, това е потника. Надявам се да се виждат добре. И мисля, че полата ми сякаш една идея по-голяма. Така ми се струва или просто защото се разтяга. Така ми изглежда. Ето отстрани как е и отзад. Късички са, но пък нищо не се вижда. На мен много ми харесва, изобщо комбинацията много ми харесва с този потник. На потника му давам 10 от 10 и на полата 9 от 10, защото, нали, малко ми изглежда широка. Тук като цяло са си къси гащи, не е пола. Я наричам пола просто защото така е отпред, но на късите гащи им давам 9 от 10 и продължаваме нататък. Той дори не си спомням какво е. Сега ще го видим. Значи това е за лятото, това е за върхобанския. На мен ми харесва, не знам, мисля, че така беше. Това беше отзад. Ще покажа и на него снимка тук някъде отстрани. Но остава, харесва ми. Него няма да го обличам. Само ви го показах и го оставям тук. И продължавам нататък. Ето я. Ще я комбинирам с тази кадревата поличка. Много ми харесва. И не знам как се отваря. Не знам. Ага, ето. Има си и вървичка. Ето я чантата. Със сигурност не е за тези дрехи, а е за по-официални дрехи. Но много ми харесва. На чантата й давам
10 от 10, въпреки че няма да я нося с много неща, ще я нося с по-официални неща, но много е сладка, много ми харесва. Та продължаваме нататък. Сега ще ви покажа панделката, защото е много сладка. Като мога и да оставя някъде тук снимки от рождения ден на голямата ми дъщеря, която става на 6 скоро. Така, продължаваме нататък. Ами, отварям това, защото единия пакет вече свърши. Тъмно червено, не съм точно сигурна как се казваше този цвят, но ми харесва. Сега ще го пробваме и ще видим дали стои добре. Ето го как стои потника. Не знам дали е точно за тази пола. Може би като се види отстрани ще преценя дали с тази пола става. Но това е късичък и не е много дълъг. Ето колко е, защото е на вид набран отстрани. Но пак скрива гърдите, което ми харесва. Нали, не искам такава показност. И това е. Потника бих му дала 10 от 10, защото е по мен и ми харесва. Определено е в мой стил. Та продължаваме нататък. С какво можем да го съчетаем този потник? Това не знам какво е. Това е рокля за рождения ден на дъщеря ми, като едните снимки ще са в черно. Ето ще ви я покажа набързо. Рокличката. Хубава е. Мисля, че ще и стане. Не прозира, не е някакъв такъв плат. Ще ви покажа снимки, ако съм ги направила вече, когато качвам видеото, ще ви покажа и нейни снимки някъде тук, за да я видите. Ето тук имаме една пола, ще съчетаваме с нея. Ето я полата. Изглежда ми малка. Сега ще я пробвам. Полата също е с къси гащи, искам да ви покажа. Ето. Да я пробваме. Ето я поличката. Това е. Отново не знам дали точно с този потник бих я носила. Може би нещо черно. Или нещо по-късичко така. Не знам. Но ми харесва. Става ми разтегателна е и се разтяга. Аз мислех, че ще ми е малка, но ми става. Ето долу как са късите гащички. Ето ги. Определено е много по-удобно, когато поличките са с къси гащички отдолу. И така. Продължаваме нататък. На плата бих и дала 10 от 10, защото ми харесва. Плата е хубав, тежък плат, не е нещо тънко прозрачно. Така че ми харесва. Да видим нататък. С какво можем да съчетаем тази пола? Още един потник. Черен, да. Може би с потника ще се стои добре. Сега ще я облека с този потник. Пък да видим. Хоп! Ето я с потника. Какво да кажа за него? Добре стои, но пък през рамките се виждат на сутиена. Не знам колко се вижда. Дали се вижда изобщо. Но ето вижте, през рамките се виждат, което може би с черен сутиен, да. Но така както съм сега с розов, не ми харесва. Но пак е така доста прибран. Нищо не се вижда. Ето го отзад. С тази поличка става. Бих му дала, може би 8 от 10, защото е по-изрязан тук отстрани на ръцете, което не ми харесва особено. Чанта, още една чанта. Много е сладка. Ето я чантичката. Мъничка е, но пък е сладка. Ето колко е голяма. Със сигурност побира телефон и още някакви неща. Бих и дала
10 от 10 не, защото ми изглежда, че бързо ще се скъса, но пък бих и дала, 8 от 10. Черна е, може да се носи с доста работи. Какво ви е вашето мнение за нея? Един потник. Да видим и него. Той е малко като нея. Не, по-тъмен. Като бежав, нещо такова, такъв цвят. Ето го потника. Сега ще облека и него и чак тогава ще пробвам, защото имам още няколко неща, които са за вкъщи. Ще ги пробвам с клин, за да видя как ми стоят. Но сега ще облека този потник, за да видим и него. Така, ето го потника. Определено не е за тази пола. Не ми харесва как стоят заедно. Но потника е прозрачен или по-скоро прозира. Определено, поне розовия ми сутиен се вижда. И ако се носи, трябва да е с бял сутиен задължително. Въпреки, че има подплата някаква, ето, две са, нещо като мрежичка и плата отгоре, но плата прозира. Аз му давам 7 от 10, защото е прозрачен леко и примерно с този светло-розов сутиен не стои добре, защото сутиена се вижда. Продължаваме нататък. Това. Да видим какво имам отдолу. Тук имам 2 сутиена, да. Ето го белия ми сутиен. Ето ги 2 сутиена. Тях няма да ги пробвам, разбира се. Харесват ми, че имат силиконово тук и могат да се носят и без презрамки, което е хубаво. Но ето идват с презрамки към тях, силиконови. Аз не бих ги носила тези силиконови презрамки, но бих ги носила без презрамки, защото имат силиконово тук. Мисля, че ще ми станат. Дано да ми станат. Продължавам нататък. Това е всъщност и последното от тази чанта. Този потник си го взех специално за тази черна чанта, която ви показах преди малко. Сега ще го видите. Ето го. Него си го взех, дано да ми стане. Той също има силиконово тук, което е хубаво. Да, защото няма презрамки. Аз мислех, че беше с презрамки. Просто съм го забравила. Сега ще го облека и ще ви го покажа. Като него го взех с тази чанта да го комбинирам. Ето ги. И с поличката от предното видео, в което отварях пак пратка от Shein. Да, сега ще го облека, за да го видим. Ето потника. Едва му да купчах отгоре, но пък мисля, че стои добре, мисля, че ми става. Даже си мисля, че е малко една идея такъв голям, но пък какво мислите вие? Не знам дали с тази поличка си ходи, по-скоро не, по-скоро ми е по-официален и бих го носила с по-официална пола или нещо друго отдолу, но тази чанта е за него. 8 от 10. Имам чувство, че е доста разголено тук и поне има силиконово тук има силиконово, което помага да не се смъква надолу, защото пък и сутиена ми отдолу е без презрамки, но мисля, че се задържа. Какво мислите вие? Харесва ли ви? Надявам се да се вижда добре. Това е отзад. Напишете ми коментар какво мислите за потника. Не е нещо вау, определено очаквах да ми хареса повече, отколкото. Сега да видим тези за изкъщи, които съм си ги поръчала. Много ми хареса цвета. Ето я. Прозрачна е, но пък мисля, че няма да се вижда много. Ето я, сега ще облека и ще ви я покажа. Хайде! Ето я блузата. Определено ми харесва, защото е много свободна и за вкъщи ще е супер. Леко е широко тук около врата, но пък харесва ми, защото е доста свободна. И може да се носи с къщи, че дори някъде навън мога да отида с нея до магазина.
Какво мислите вие? Аз си давам 10 от 10, защото просто ми е супер сладка, така розова. И както се вижда, не прозира, нищо, че е на дупчици, нищо не се вижда. Та, продължаваме нататък с тази, която преди малко отворих. Тя също е доста широка, но пък е S размер, мисля, че беше S. Да не съм поръчала още по-голяма. Даже XS е огромна. Нищо, за вкъщи ще е супер. Сега ще облека и нея да ви я покажа. Ето я блузата. Надявам се вижда добре. Все пак съм родена през 90-те, така че си е баш като за мен. Свободна е, мекичка е, плътът е доста мек. И за вкъщи е супер. Бих и дала 10 от 10, както и на розовата давам 10 от 10, просто защото е доста свободна и е мекичка и се усеща добре. Да отворим последното. Това мисля, че пак е за вкъщи блуза. И се е баш в мой стил. Да, ето я, сега ще ви я покажа. Някои хора може и да се обидят. You people. Все пак съм anti-social person, така че си е специално като за мен. Айде да я облечем. Хоп, ето я. Другите не пробвах да ги запаша, но тази пробвах и стои доста добре. Пак за вкъщи е супер. На нея също и давам 10 от 10. Широка е, свободна е и мога да вземам децата от училище с нея. Който разбрал. Ами това е всичко. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, харесайте го и ми оставете някакъв коментар. Също така може да се абонирате, за да не изтървете някое следващо видео. Дори не знам какво друго видео ще снимам. Ще си измисля нещо. Ще се видим отново следващия път. Чао!